точно така се забражеше моята баба. Сама си го правиш. Еми, то само. Май по-нагоре трябваше, защото ще падне. То не се чува, стои нещо, бе, хора. И ти няма да чуваш. Кой има да чуваш? Не, как са ходили? Те са работили, не са слушали много. Тук трябва да се разните. На местина. Да представим една приселска носия. Тази носия е от село Нова Черня. Приселска носия. Забрадил съм я според възможности си. Не идеално. А чукмана, който е, се казва Хален. Или Ален. Ален. Но те казват с Х Хален. Пристилката, както казахме по-рано, е на патрати и на каламфири. Елечето е плетено на машина в Нова Черна и се казва апаратен елече. А за братката отгоре с ние казваме бридода, те може би казват шал приселците. Също така към тази носия трябва да има и дрешка, която се нарича блузон или финка. Може да бъде от същия плат, може да бъде и от друг цвят плат, но аз нямам такава. Това съм събрал и се радвам, че и това имам. Много съм благодарна, много всички сме благодарни за това, което си направил и за времето, което отделиш и ни отдели на нас, да представиш толкова голяма колекция. Ими колкото съм можел, събрал съм, показал съм. Абсолютно. До година живот и здраве, още да събера, пак да дойде още един голям филм да направим. Абсолютно удоволствие, абсолютно удоволствие. Благодаря на всички. Здраве.